Близо 97% от водата по света е солена, т.е. негодна за пиене. Други 2% са уловени в ледници или ледени шапки. Така за задоволяване на човешките потребности остава само 1% вода. Водата съставлява между 60 и 70% от човешкото тяло, като количеството варира в зависимост от възрастта и е най-голямо през първите няколко месеца от ембрионалното развитие. Тялото на човека с тегло 70 кг съдържа 42 литра вода. 2/3 от тази вода се намира в клетките. При замръзване водата увеличава обема си. Затова ледът плува в водата, а стъклена бутилка пълна с вода се пука при замръзването й. При стайна температура водата трябва да е газ. Всички подобни молекули, например сероводород и амоняк, са газове. Прилепчивостта на водните молекули ги държи заедно като течност. Водата може да бъде мека или твърда, в зависимост от съдържанието на минерали в нея. Твърда вода съдържа повече минерали, както калций и магнезий, които могат да направят косата и кожата по-сухи. Обикновено твърдата вода произхожда от подземни извори и водоеми, докато меката вода е често обработвана и се среща в градските водопроводи. Водата има удивителни паметни свойства, които се проявяват чрез експерименти с замразяване. Изследвания показват, че водата, замразена след излагане на положителни или отрицателни думи, образи или молитви, образува различни кристали при замразяване. Този феномен, известен като експериментът на Масаро Емото, води до хипотезата, че водата може да съхранява енергията на емоциите и думите, на които е била изложена. В една чайна лъжичка вода има повече молекули, отколкото са чайните лъжички вода в Атлантическия океан. Количеството вода на Земята се равнява на 1,5 милиарда кубични километра, което е достатъчно за да запълни 800 трилиона басейна с олимпийски размери.